И така, здравейте хора, това е видео на Майнкрафт. Да, нямаше ме доста дълго време, но вече съм тук. Надявам се... няма смисъл. Така, вече съм тук, мога да играя, нямаше ме, как пак казвам, доста дълго време. Мисля да почвам, нали, да си продължа поредицата, да почна някои нови, като примерно Roblox. Друга, значи, мисля да почна поредица на Roblox, както казах, и друго на... ще го доизясним. Така. Спуснах паражоли да се правят. Така, да видим днес какво ще правим, защото не съм наумил какво. Така, да видим от другата страна какво има, защото аз съм забравил абсолютно всичко. Добре. Тук мисля, че си го спомням, тук гръмна един крипър. Окей. Тази дупка не знам за какво ще ни трябва. Ако не чуете клавиатурата, се извинявам. О, тук има снежен байм, искам да видя какво има там. Добре. What? Иллюминати. Много се извинявам. Чакайте, имам букуци. Окей. Добре, значи... забелязах, че нямам кол. Добре, значи сечих се за какво ще този епизод. Ще си направим мина, тъй като нямаме. Да. Мината да е тук или вътре. Какво мислите? Имам 2 айрон. Врата. Стрела, която изхвърлих. Дърт. Добре. Добре, вътре ще е мината. Аз нямам торче. Стига толкова. Опс. Фак. 12 торча, сигурно след малко ще намерим още кол. Да си направим инвентарито. Да, знам, че на някои хора копаенето им харесва, а пък на други не, но мен повече ме вълнува копаенето, отколкото строенето, тъй като не съм от най-добрите хора, които могат да строят. Пак казвам, мястото, което съм се избрал, нали, не знам на него какви постройки ще има. Ако намеря кон, примерно,
си направя, ще го държа някъде, нали, ще му направя някое място голямо, което... не знам просто. До това езерце, което имам, мога да си направя нещо. Но не знам какво. След малко кирката ще ми се свърши и трябва да се качам догоре. Тъкмо ще направи стълби. Ей, се щупи. Още един път. Но мраза е така да се изкачвам. Стълбите ми е много лесно. Три кирки. И една кола. Чайде, забравих стълби. Damn. Понякога стълбите могат да ви вземат душичката. Ми супер. Не се удрям в тавана. Да, идеално. Не. Абе, май се удрям в дивана. Абе, после ще го правя. В дивана, майко. Опитах се да кажа тавана, казах дивана. Ужас. Да, чудех си на какво да снимам. Мисля да почна поредица и на минигеймс. Но си нямаме да представя в кой сервер, защото... примерно ми затвориха сервера. Ще затварят троледжита, пък аз там, нали, постоянно си играех. И сега просто някъде да играя. Има един сервер, който направих ревю. Но просто не съм сигурен дали там да почна да снимам, защото забравих дали там имаше минигеймс. Напки, то не е много известен сервер. Да, великото копане. Кой блок сме? Охо! 62. Ужас. Колко надолу имам да снима, да слизам. Добре, за че направих около 300 кастом. Чувам зомбите. Чувам ги. По-близо са. Да, тук са. Вече ги усещам. Миризмата им идва тук. Усещам я. Аре де. Да ви имам къде сте се скрили.
щупи. Ох, извинете ме за това, че посмъркам, просто се разболях леко така. Аре бе, де сте бе? Чай да се слушам малко. Идва от тук. Добре, то като се досетя може и да е над нас. Да, там има нещо. Там има нещо. Ей! Казах ви. Да се нахраним. Така. Оха. Охо, айранчи. Идеално. И сега, ако не се изгуба в мината, пак на това на мен си ми е приоритет. Всеки път влезна ли експортна ли една мина и се загубвам. Ох, как ми лаги тук. Сега ще осветят. Нямам търче. Изчакайте за малко. Прекъснаха ме лекичко. What? Shit! Да ти имам крипъра. Фак. Абе, поне не ме уби. Чух го, обаче си сторях тук стрелката. Да взема кола. За страна ми тук се разхожда от стая в стая ми пречи. Пак казвам, извинявам се, ако ми чувате клавиатурата. Просто... хубава е клавиатурата, обаче така е малко старичка. Добре, мисля, че толкова кул ще ни стигне, ама... Ей, това да отбера. Опа. Добре, ай, стига толкова. Няма да ни трябва сега обратно. Сетих се за едно друго. Пишете в коментарите дали искате да снимам с един приятел на Adventure Map. Защото, нали, вчера играхме и той ме пита дали искаш да снимам. И аз му казах, че първо искам да се съветвам с вас. Пишете долу в коментарите дали искате да снимам на Adventure Map. Ако изобщо не пишете, ще снимам, така или иначе. Добре, първо да експортна и тогава ще обирам айранчето. Йок. Добре, колко айран? 33 айран. Можем да си направим вече броня, мисля. Забравих при колко... при колко броя нещо, в смисъл, предметът може да се може да си направиш, нали, костюми, костюм. Зарежете. Фак. Мислих си, че това пада.